5 години вече евродепутат. Коя е по-голямата опасност за Европа и за нейното развитие? Крайно лявото или крайно дясното? Опасността на този етап е. Много пъти ми казват, как са? Ти а, до вчера беше срещу Бойко, днеска си срещу Радев. Очевидно Борисов беше най-големия риск до 20-та година и очевидно Радев е най-големия риск след 21-и, така като го и в момента няма друг. Има по някоя друга новина как са хванати бежанци, Яна, магистрала Тракия, Яна, Цари, градско шосе. В а, медиите, в медийното пространство, дори бих казал се режисират сблъсъци между българи и мигранти в София. Любопитен завой виждам в поведението на Итана. Пари ли се наляхат? Аз мисля, че предищо просто е било много ефтин театър. Ако реално заемат естествената си позиция, близка до Путин, може би, ще дадат бой от някъде. Умислено ли е избран Пеевски толкова антипатичен за обществото? Според мен той не е избран, а е създаден. Идва другия проблем, не мога да не го кажа, и то е, че... Следващите набори ще имаме затруднения с някои работни места. Ако ние не сме модернизирали економиката си на едно друго ниво, когато аз се пенсионирам, ще станат много лоши неща. Едно е да имаш БСП в коалицията. Достатъчно отвратително е, но едно... не е по-отвратително от Герб, може би. Аз имам едно обяснение, което почти никой около мен не споделя. И то е, че Борисов изпитва панически ужас от. Брати и сестри, това беше най-политическият разговор, от както съм стартирал въобще цялата поредица едно на едно. Със сигурност не всички неща от него ще бъдат ясни за широката публика, но на мен ми беше искрено интересен. А Радан е човек, когото познавам от повече от година и беше удоволствие наистина да видя как разсъждава един действащ евродепутат да си поговорим за процесите в Евросъюза, в Европарламента и разбира се да обогатя своето знание на много важни теми както за Европа, така и за България, теми като миграцията и раста на всички популистски послания, както и раста на поляризацията на европейските народи което разбира се, за мен е малко тъжно. Специални благодарности на Дани, Емо, Евгений, Божо, Борката, Цани, Пешо, Ангел и Митко. Те са царловете на нашия туплав, хората, които най-отявлено ме подкрепят в това, което правя. Ако искаш и ти да удариш едно рамо, финансово, такова, на канала. Влез в клуп ще получиш затворена дискорд група, ще получиш и ексклюзивно съдържание и възможност съответно да си пишем и да си излизаме заедно. Да, ексклюзивното съдържание само за клуб Лъв със Радан Кънев е това. Аз... Ай ти си политик. Дали си хубав човек и си много спорно. Ами, даже невъзможно. Но не мисля, че политиците могат да бъдат наистина добри хора. Защото нашата професия е да искаме да. Тогава забраних и повтарянето. Във Франция в един момент се каза няма... А не можеш да повтаряш във Франция? Не, не, се повтаря, продължаваш си с двойките и, Стив. и си свиркаш. Любопитното е, че идваш от много интересен род. Всъщност рода ми има, има своите история в политиката. Пра дядо ми Това е много впечатляващо. Ако сме просто внуци на дядовците си, какви ще бъдем на внуците си? Колко ти искаш дядовци? Само бойко е повече от двама. Какво беше историята там? Там Здравейте, скъпи приятели на поредицата Едно на едно! В канала Чефо тя винаги се е стремяла да комбинира в себе си разговори с... Крайно различни един от друг гости. Това е причината да поканя за първи път в канала си. Български евродепутат. Със сигурност това е човек, който има един житейски опит, който не е присъщ на много от нашите съграждани. Разбирай, е, че само 17 души в последните 5 години имат подобен житейски опит. И както ще си поговорим за Европейския парламент, така и малко и за българската политика. Казвам Добър ден, добре дошъл. Здрасти, брат на господин Радан Кънев. Здрасти. Много ми е драго. Като приятел ли да се обръщам към вас, господин Кънев, като евродепутат или като представител на партия, чието, така, ам, чието доверие до някъде беше разклатено в обществото? Аз не виждам трите да се бият. <laughs> така че да, предпочитам да, да сме на тип, познаваме се вече доста време. А, така, че като приятел звучи, звучи добре. Звучи да. абсолютно така и да сега отговаря в, на истината. И, и в единия вариант, и във втория, и в третия да ще получиш 5000 коментара от кога правиш платени предавания. Със сигурност. Колко ти даде, то е Нямам нали? така, търпение така, но... вече за коментарите <laughs> за Рада Дълбоката, <laughs> да, не ли, да знаеш? За това са култови неща. Ти си 5 години вече евродепутат и отблизо със сигурност виждаш процесите, които се случват в континента и конкретно неговото управление. Коя е по-голямата опасност за Европа и за нейното развитие, крайно лявото или крайно дясното, понеже виждаме страхотна поляризация в континента, в САЩ, а вече и в България. В Европа, според мен, опасността на този етап е крайно лявото и крайно дясното със всичките условности на двете понятия да да се поляризират, да, да се сегментират, да увълчат обществото и да го разделят до степента, която вече са го постигнали в Америка. Защото в Америка разделението и поляризацията в обществото са кошмарни, чудовищни, но все пак Америка има история на безусловно единна и сравнително централизирана федерация и една нация, макар политическа, а не етническа, поне от края на гражданската война, т.е. 160 години. Европа, това го няма. Европа е а, много по-млада, много по-разделена, така и така. Много по-различни сме. Помежду, искам така, по-млада. аз че съм много по-стари като цивилизация, но Съюз е много млад. Съюза, да. И не мисля, че можем да си позволим това. А в същност, крайно действа и крайно левите, а, те се насърчават едни и други, защото те се възползват от ръста на другия за да започнат да насаждат страх от него и да придърпат повече хора към себе си. Това е риска, не едно от двете, а тяхното взаимодействие, кооперацията помежду им. Липса загубата на центъра, на умерения, нормалния политически дебат. И не можем да ги степенуваме. Едното да е по-опасно от другото. Понеже... Ако, значи, ако гледаме в момента мащабите, кое е по-силно? Аз да със кажем сигурност различните форми на крайно-дясно и крайен национализъм са по-силни. Европа няма този тип а, тотално а, доминиращ а, лок либерализъм, който има Съединените щати. Европа няма своите Калифорния. А, не съществуват такива норми. В крайна сметка нямаме историята на робството, което може би а, много променя картината. В Европа истински крайно левите са по-скоро по-маргинални. През тези пет години, защото ме питали на база на опита ми, да, много леви заклинания имаха мнозинство в този европарламент, много заклинателни гласувания, идеологизирани гласувания се проведоха, но това няма дълбочина в него, няма агресия, няма омраза, по-скоро страха от климатичните промени насложи още няколко, така, няколко елемента, но дори най-западните части на Европа нямат. Ясно дефинирана камо ли доминираща лок култура или кенсел култура, каквато има в съединените щати. а и крайно лявото в Европа по-скоро играе на струната на климатичните промени, не толкова на пропагандирането на LGBT права или? Виж, в, в, в Европа, правото на, на хората, които са гей да живеят своя живот, е повсеместно признато. Тото е признато дори в България. Естествено, има няколко държави, които все още не озаконяват никаква форма на съюз между тези хора. Дали е граждански съюз, дали е брак. Но ако погледнем, вече говорим по-скоро за изключения. И като изключим Польша, не и толкова големи държави. По отношение на. Крайното утвърждаване на LGBT като identity rights, като, като групови права, като нещо, дълбоко разделящо обществото, Европа изглежда много по-имунизирана, отколкото Съединените щати. Това е още една сфера, в която изглежда, че ние можем за сега, поне да си говорим много по-спокойно по тези теми. А, и това, което е нормално, като това, че има хора, които са гей, да се разглежда като нормално, а не да бъде повод за позитивна истерия ако я да ги превръща, примерно, в нещо повече от а, други хора. Големия риск за Европа от гледна точка на крайно лявото е по-скоро политиките по безогледно насърчаване на миграцията. Но ако видиш сега а, тези политики как се представят на ниво национални избори, а най-вероятно и на ниво европейски, които предстоят, а, те очевидно, както казах, далеч-далеч не са доминиращи най-вероятно са извървели своя звезден миг и в момента слизат по Бейера, защото сравнително слабо контролираната към на моменти неконтролирана миграция в някои държави се провели като експеримент. Тя е отхвърлена от гражданите на тези държави, но преди всичко тя доведе до феномени, като например фактическото прилагане на шарията на част от територията на Швеция, които са очевидно нездрави. Това е абсурдно не. по всички критерии. Всъщност, коя е най-потърпевшата страна от своята крайно лява и гостоприемна политика спрямо мигрантите? Аз мисля, че без съмнение Швеция. И не е случайно, че Швеция на последните си национални избори зави много надясно. И като той завой не се изразяваше толкова в баланса. Там балансите винаги са тънки. Единия блок надделява. Не толкова това, че десния блок надделя, а че най-силната партия в десния бок се оказа крайно дясната, а не умерено дясната. Така наречените шведски демократи а, спечелиха изборите. Бяха втори. Там социалистите винаги са първи, въпросът е в боковото разпределение. Но в дясното пространство най-силната партия се оказаха шведски демократи а не така наречената умерена партия, която членката на НП е една изключително симпатична, така економически либерална, социално също по-скоро леко либерална, центристка формация. Създаде се една сложна а, сглобка, mm -hmm. в която все пак умерената партия държи правителството, а шведски демократия подкрепят да в парламента. Но това показва, че реакцията на гражданите е много тежка. Особено региона около Малмио фактически беше превзет в. То не е в буквалния смисъл на думата, защото те там си ги заселваха. Но при два мандата социалистическо управление, в което крайната левица имаше важна взятка, тя контролираше мнозинството и то две крайни левици. А всъщност чупиха, някакси счупиха волята на социалистите да провеждат умерена политика и започнаха да, да, провеждат крайна. Резултата са територии, в които бандите имат надмощия на цилите на реда и територии, в които хора, които изповядват политически ислям, шариатски ислям, общо взето могат да прилагат правилата си, макар естествено това да не е закон. То е точно държава в държавата, така както да. го чувам. Това според мен ще бъде преодоляно, но ще шведското общество по, по всички показатели изглежда много зряло и силно. Аз вярвам, че то ще преодолее този проблем, но това ще е дълъг и сложен процес. Със сигурност. Добре, е, дошли са толкова много хора. Сигурно стотици хиляди са мигрантите, които са дошли в Европа. Какъв е пътя за тях от тук нататък? Имат ли възможност? е ясно, че половината ще се интегрират, другите не, но имат ли възможност те да бъдат изпратени обратно от местата, откъдето са дошли? За голяма част от мигрантите, които в момента са на европейска територия, връщането на местата, откъдето са дошли, е напълно нереалистичен план. То може да бъде говорено от различни популисти, но а, това е политическа измама. Естествено, че хора се връщат и постоянно се качват някакви хора на самолети и се връщат, но а, голямата част, които вече са на, на територията на Европа, не могат да бъдат върнати. Вероятно и за мнозина от тях държавите, които са ги приели, не искат да бъдат върнати. А, проблемът ще продължава. Той ще продължава и с хората, които вече са на територията на европейските държави и с нови вълни, защото Северна Африка и Близки изток са изключително нестабилни. А, все по-бедни поради тази нестабилност. А, а, а Субсахарна Африка е под а, огромен натиск, от на, основно на климатичните промени. Там, а, там промяната в климата изтласква населението в а, буквалния смисъл на думата. Така че говорим Прешо. за един проблем, с който ще живеем десетилетия напред, който очевидно не може да се управлява на принцип. Отваряме си границите и нищо ни няма. Но не можем и да си представяме някаква ситуация, в която процентно хората от неевропейски происход в Европа намаляват като част на населението. Няма да е това. Добре, защо на мен ми се струва, че Европа е големия потерпевш и защо други по-близки страни не приемат бежанци на същия принцип, както Европа приема? Тоест да вземем страни, които са... Емирства, арабски страни, хора, които дори имат близка вяра, ако не същата, с бежанците. Защо бежанците не отиват там, а отиват при нас? Е, това са много особени държави. Ако погледнеш примерно един малко по-различен пример, Йордания е държава, в която населението, което е предимно от палестински бежанци, е много по-голямо от населението, което има происход от Йордания. Ще излъжа да не кажа две-трети, но нещо такова е съотношението. Никога тези палестински беженци няма получат гражданство. Никога. Те в лагери или живеят. Там? Законите са такива. една част живеят в. То не може да ги наречем вече лагери. Това са градове, разбира се, по същността си, но да, имат характеристика на лагер. Друга част не живеят така, живеят а, интегрирани по градовете на държавата, но няма да получат гражданство никога. Не след 5 не след, не, не след поколения. Така работи арабския свят. А ти да си Емират, това е начин, който се наричат хората с гражданство на Обединените Арабски Емирства, преди няколко години ти носеше 75 000 долара годишно безусловен доход, защото си граждани на Емиратите. А дали сега са индексирани с инфлацията, не мога да ти кажа, но е нещо подобно и по тази причина никой никога не става граждани на Емиратите. Там също населението, което не е от техен происход, е много по-голямо, но то не е бежанци, то е трудови мигранти, а които биват приемани и извозвани на... периодично, като отношението към тях, към човешките им трудовите им права е кошмарно. Естествено всичко това са огромни а, цъкащи бомби за сигурността на тия държави, може би повече отколкото за Европа, но това са реалностите. По същия начин в а, Ливан а, присъствието на първо палестински, а сега сирийски бежанци най вероятно надвишава завареното ливанско население, но тук не знам дали, дали го надвишава, не мога да говоря в числа, но е нещо много-много сериозно. Докато сме на вълна бежанци, няма как да не припомня и това, че последните седмици, месеци нон-стоп има по някоя друга новина, как са хванати бежанци я на магистрала Тракия, я на цари градско, шосе, разбит Бус, не знам си какво. Според теб има ли нещо умишлено в а, тези новини? Не мислиш ли, че има. Ако аз не си падам по конспирации, но. Имайки предвид, че идват и избори, целенасочено да започват да се показват подобни случаи повече, за да се повлияят политическите нагласи на част от населението. Не знам дали по отношение на хванатите на границата или в камион, автобус по пътя има такъв елемент. Защото това е проблем, който съществува и естествено, че това е новина, която се продава. Сигурен съм обаче, тук няма никаква конспирация, това са обикновени факти, че в медиите, в медийното пространство се свръхинтерпретира, дори бих казал се режисират сблъсъци между българи и иммигранти в София. И казвам не е конспирация, защото това е изключително утвърден модел на правене на политика в България, полукриминално правене на политика, от повече от 15 години, преди бяха винаги ромите. В момента, поради кризата на трудовия пазар от България до Ирландия, <към> повсеместен недостиг на работна ръка, във всъщност ромският проблем, както преди се дефинираше, или циганският проблем, проблема с циганската ръждаемост, проблема с циганската престъпност, в България просто няма измеренията, които имаше преди 10 или 15 години. В момента интеграцията на ромите в българското общество, която много, много, много милиони програми, декади... Цветан Цветанов лично беше шеф на декадата на ромското включване и прочие. Не свършиха. В момента пазара го върши с невероятна скорост. Това е много радващо. Естествено, да, За, че... за това е тенденция. че е радващо. Но по тази причина класическата предизборна дъвка с ромските махали в момента се пренася към мигрантските центрове. Да. Но това е начин да бъдат подхранени националистическите партии предизборно, изборно, а националистическите партии, поне в България, винаги, без изключение, са пряко свързани с тъй наречените ни служби за сигурност и съответно тяхното подхранване е част от работата на, да. на част от хората в службите. Има ли почва за истински патриотизъм в България, а дори и в Европа? Защо патриотизмът на 2024 година много често се примесва с национализъм и национализмът пък се примесва с една чиста расова омраза и някакси не съумяваме тази иначе свята дума, нали, родолюбие, да я обагрим с някакъв истински смисъл. Преди 17 на години, мисля, че беше 2006 или 2007, с Иво Беров, той тогава беше главен редактор на един вестник... Седем, мисля, че се казваше в този период. Аз бях колумнист, да кажем, на вестника. Бяхме доста близки и решихме да направим един семинар на тема Патриотизъм. С тази идея същата. Тя не е загубила явно своята актуалност. Да говорим за измеренията на патриотизма, границите между патриотизъм и национализъм, патриотизъм и шовинизъм. И прочие, и седнах и дълго време се занимавах с понятието патриотизъм, като дали, в днешния свят човек най-лесно започва от Google и после вече гледаш къде те води Google а, и проче. Може да се напише, може би, някакъв сборник от 6 тома по 500 страници за различните трактовки, дефиниции а, и измерения на патриотизма в различните държави. А все пак думата има сравнително ясни корени в края на 18 век в Американската и Френската революция, като тя е свързана с родина, патри, но отечество, най буквалния смисъл думата татковина. От всичко, което прочетох, голяма част от нещата естествено не бяха български, а парадоксът е, че дефиницията, която ми хареса далеч най-много беше на Любен Каравелов. Не беше на а, някой голям западен мислител. Какво казва той? Люмен Кравел каза нещо изумително просто. А, сега ще опитам да го цитирам точно. Патриотизмът е любов към политическото отечество, към собствените права и свободи. Дай да го а, дешифрираме а, това нещо, понеже а, и е това. Малко и сложна. това е много важна разлика. Патриотизмът никога не е етнически. Българският патриот може да бъде българин, еврей, арменец, циганин, турчин, както и българин, ако се по такъв начин интегрирал във Франция, може прекрасно да бъде френски патриот. Патриотизмът е понятие на модерния демократичен свят. То не е понятие на стария свят. И то включва в себе си именно съзнанието, че демократичната държава изгражда политическа нация. Хора чиято основна спойка не е а, генетическият происход. Пък и а, ние не си знаем гените, повечето от нас. А, аз съм поне а, 80% да. българин, правил съм си. Но това е само по права мъжка линия се правят То... тия проучвания. Женската е много скъпа. Така ли? Да, това, което си правим. 23 and me, сигурно да, си го чувал. Това, което си правим, а, изследва единствено правата мъжка линия до първия човек, до Адам. Но, но правата мъжка линия. А това, което допринасят жените, то е много съществено, тъй като мъжете са пътували повече, завоювали повече, жените често пъти са оставали назад. Така че не си знаеш... Може да имам някоя пра-пра баба от Етиопия, не знам. Генетичният код. Но наскоро имаше много интересни проучвания, които не са само по мъжка там, хромозома, да не кажа някаква глупост които а, показват, че ДНК кода на българите, румънците и македонците е практически идентичен. бе. Много близък, разбира се, до гръцкия, но там има ясно наследство от, елинска, от да. елинска Гърция. Много близък до сърбите, но не идентичен. Но българите, румънците и македонците сме неразличими. Тоест, ако нашия идентитет е а, генетичен, то ние трябва да сме българо-руманско-македонски патриоти. А ние не сме. <съща> <съща> не но... <ли>, ти <съща> какви дебри влезе <съща> тук, но право не мога но, да повярвам. Но патриотизмът е, е характерен за свободната държава. Това казва Любен Каравелов най-просто. Той казва това да, да се гордееш и да обичаш държавата, която ти дава свобода. Не можеш да си османски патриот. Защото Османската империя, ти не си равноправен като българи. Няма как. Дори да ти е изгодно много, българи са били много богати, много успешни, но не може да са патриоти в една държава, която те държи в неравноправно положение. Трябва да държавата да те държи, според идеала на Левски, в равноправно положение, но спокойно може да бъдеш български турчен и български патриот в момента. И има такива хора според мен. О, със сигурност, със сигурност но има и друго явление, което пък още повече ме озадачава. Не само това, че патриотизмът идва наред с някаква омраза и расово разделение, а другото, нашият патриотизъм в момента се преплита с някакъв а, крайен, а, някакво крайно русофилство. Каква е връзката между а, това? Тези вече, тези това вече е пълно безумие. Така, както казахме, патриоти в, в една държава общо могат да бъдат само, само демократите. Това е смисъл. Демократи е в широк смисъл, разбира се, не е, не е само демократия силна България. Но... А, патриотизмът а, и, а, а, и шовинизмът са антитези, не са нещо, което може да се припокрива. Патриотизмът и омразата към съграждани, които имат примерно различен етнос, са също са антитези. Те не се вързват едно с друго. Между другото, в френската политическа история, основно епохата на Трета и Четвъртата република, да кажем най-вече Трета, т.е. от 1870 до Втората световна война, двете. Основни, един от основните кливичи, защото това е времето, когато възниква и социализма, и комунизма. Но базовото разделение на хората, особено от по-старите политически партии, това, което ние наричаме буржуазните партии в България, е на националисти и патриоти. Това са били двете антитези. А патриотите са това, което днес биха нарекли много неточно либерали или прогресисти. А националистите са по-скоро по-консервативното крило на, на политическото пространство. Основната разлика е отношението към католическата църква и нейното политическо влияние. Изобщо нейното право на политическо влияние. Патриотите са крайни секуларисти. Те са наследници на Френската революция в това отношение. Националистите са хора, които. Имат в политическия си код останки от това, което се казва Ансиен режим, монархията преди революцията. Ти си френска гимназия не, и добре ги изкарваш не. произношенията. Но. При всяко положение, всякакви видове филства а, и всякакви видове агресивен шовинизъм, са несъвместими с патриотизма, както и да дефинираме патриотизъм. Добре, къде е коренът, конкретно в нашия частичен български случай? Корената, за мен корените са два и са различни. Български агресивен шовинизъм е отглеждан от възродителния процес насам. Той е много слабо познат в миналото на България преди това. А, това е омраза, която започва да се насажда през 80-те години, минава през възродителния процес, който е някакъв отчаян опит за спасяване на фалиралия комунистически режим. И след това, когато слава Богом мнозинството от българските граждани категорично отхвърли възродителния процес, беше завръщане на имената на българските турци и така нататък, точно тези среди, които са неразличими в това дали са част от сектор сигурност или организирана престъпност. Започнаха да отглеждат както политическите сили носители на агресивния шовинизъм, така и самия наратив на агресивния шовинизъм. Това е един политически инструмент за оцеляване на посткомунистическата мафия в България. И понеже в хората винаги има Стен, някакъв, ако не е, друго, поне страх към различното. Винаги може да насадиш исторически страхове, свързани с османското робство и така нататък. Това е една сравнително благодатна почва. Слава Богу, ние имаме примера на запад от нас, с Югославия, където същата тази гадна дребнава злоупотреба с трупани исторически напрежения и омрази в името на това да оцелеят политиците от късния комунизъм, запали държавата, доведе до стотици хиляди жертви, разрушения и болка, която ще се помни още поколения. Така че ние сме so far so good. Абсолютно, даже наскоро бях в Белград, скоро-скоро да. две години Абе, благодарих, че съм българин и че съм част от Европейския съюз. Да, Белград, чисто спрямо София, ми хареса малко повече, но видях някакви съществени разлики между... Той е хубав град, но а, много често можеш да чуеш, сърбите не са в Евросъюза, пък са по-напред от нас. Това са пълни глупости в много, много, съзли. много, много, много отношения са по-назад от нас и продължават бързо да изостават, дори в някои отношения... Социално-економическия деградират, което не е хубаво за нас. Ние имаме интерес да имаме свободен и богат съсед, но не е точно това картинката. О, със сигурност, да. Относно економическите показатели на страните в Европейския съюз, знаеш, че ние сме винаги последни по абсолютно, може би, всички критерии. Има ли е, някакви величини, по които можем пък да се изтласнем и да станем? Предпоследни да кажем. Или пък има сигурно някои неща, за които сме първи в Европа. Производство на нещо, износ О, на нещо. Има, има със сигурност такива неща, но те са отделни. И според мен, с трупането на отделните, можем да преодолеем и общото. Защото а, ние сме лидери в някакви сфери, а трябва да бъдем лидери в много, много повече и много по-модерни сфери на економиката, за да можем да дръпнем общо. Да достигнем средноевропейското ниво. Между другото, а, темпото, с което Източна Европа достига нивото на Западна Европа, е над очакваното. Бързо прекъсване на разговора с Радан Кънев, за да ви напомня, евентуално, ако така много ви харесва това, което ние създаваме тук в студио, в студентски град. Да цъкнете един абонамент на канала Чефо и една камбанка. Обязателно. По този начин ще ви излизам първи и ще може моята аудитория да расте, съответно и моите не толкова политически, колкото обществени послания. Благодаря ви. В момента вече има няколко източни европейски държави, които задминават няколко западноевропейски държави по различни показатели. Много е важно как се мери БВП-то. Дали е на глава или по паритетна покупателна способност. Аз не съм фен на на БВП по паритет на покупателна способност, това е инструмент, с който а, държавни лидери се хвалят колко им е добре БВП-то. <съща> uh, това за... беше Путин <съща> да, преди два месеца да, каза, че Русия <съща> е първа по БВП. Ами, <съща> в същност, да. Защото колкото ти е по-мизерно населението, толкова ти е по-добро БВП-то по, по uh, покупателна способност. Така, че това не, е, това не е за мен справедлив измерител. По-скоро, чистия брутен продукт на глава от населението е нещо по-важно, защото ние живеем на един пазар, не искаме да имаме покупателна способност и в Германия, не само в България. Моето очакване е, че много скоро, без да ги настигнем по БВП на глава от населението, ще изпреварим унгарците по покупателна способност. Не БВП по паритет на покупателната способност, а средна покупателна способност. Кво можеш да си купиш средната заплата? Това е защото те обедняват. А, но да, причината не е, не, че. Не защото ние е много. Бе, ние се движим, да кажем, само нормално темпо. Ускорихме последните години. Сега, баш, последната е трудна за индустрията много. Така че, най-вероятно, има забавяне на общото забогатяване, но не, е, не е драстично. Докато унгарците а, обедняват бързо имаха дълъг период на шокиращо висока инфлация, несравнима с всички други европейски страни. Сега я успокоиха, но още е над средната. А цените им без друго винаги са били много високи. Една немалка част тях живеят в Будапешта, който е скандално скъп град. Така че по покупателна способност е възможно дори да сме ги задминали. Орбан е добър в манипулацията на, на данни. Но не, не трябва да ни е това целта. Нашата цел трябва да, да гледаме развитие от типа на Ирландия. Държава, която преди 70-те години е била пълна мизерия, а в момента е много по-богата от практически всички други. Толкова богата, че възрастните хора, пенсионерите, хората, които не са много се развивали образователно, почва да могат да си намерят място, защото всичко се движи толкова бързо, че че ти не можеш да поддържаш личните си финанси с темпото, с което расте стандарта около теб. Бързото економическо развитие. Имах един клиент от Ирландия. От тия дете, идваха си път къщи в България, като се пенсионират. Много мил човек, главен надзирател на завода в Дъблин, се е пенсионирал. И казваше, да, не е никак хубаво да си пенсионер в економически бум. И е прав. Пенсите никога не могат да се движат с тази скорост, с която се движи една бомтяща економика, но целта ни трябва да е такава изпреварващо развитие, връщане на население. Ирландците връщат 25 000 средно ирландеца годишно от Съединените щати. Като повечето тия хора са там трето, четвърто, пето поколение. И си идват с парите, с капиталите, с фирмите, взимат ирландски. Имам колежка Мария, Мария Уолш от ТНП, от Фина Гейл, която е раждана като американска гражданка в Бостън. Служила е като професионален войник в американската армия. Няма да изненадам сигурно, че е Gay. <същи> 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 След... <същи> След това е взела ирландски паспорт, служила е като професионален военен в ирландската армия и сега е евродепутат. А, но тя е американка по рождение. Да. А и това прави Ирландия една от държавите, които печелят най-бързо население, не от миграцията, те са много строги по отношение на миграцията, а от връщане на своите граждани. Нашата първа цел и нещо такова се случва, но и трябва съвсем различно темпо. Трябва да бъдат българите, които живеят извън България не да ги събираме някакси на сила или стъпи кампании тип <с> Еласи България, защото е хубаво, те знаят, че е хубаво. Няма нужда някой, който да, има да. си преимущества, да. но и някои недостатъци. Просто <сък> да е економически интересно. Всъщност това беше едно от така от хваленията на доскорошната власт, че връщаме с хубави темпове българи. Доколко вярно е това? Има има такъв статистически феномен, че малко повече се върнали, отколкото са напуснали последните 2-3 години което е нещо много важно, но въобще не говорим за мащабите да промени нещо в обществото. Трябват съвсем други мащаби и друго темпо. Аз се чудя просто на какво отгоре, имайки предвид цялата политическа нестабилност. Доходите много се промениха в България. Каквото и да си говорим, ако имаш добра работа, като въобще не е нужно добрата работа да е мозъчен хирург. Но има и за мозъчни хирурзи. Сега бях в Плевен среща с няколко дребни фирми. Дребни не, средни фирми би ги нарекал. И си говорих с хората, един е особено собственик и менеджер, такъв абсолютен селфмейд човек, който е живял 15 години в Штатите, работил всички видове работа, събрал 90 хиляди долара, върнал се, направил цех за дограма. Този цех в момента е една много сериозна фабрика, която изнася яко за европейските пазари висококачествен продукт. Не е в долния сегмент. И той казва, че първо смята, че България изобщо се развива много добре. Проблемите са ни само в корупция и инфраструктура. Други нямаме. Това е негово мнение. За мен е малко упростено, но го разбирам. Но каза, че страшно много хора от този тип професии. Тоест, добър технически грамотен работник се връща от Германия, защото те там трудно ще изкарат с тази работа повече от 2000 евро чисти. А тук? А тук ще изкарат 1300 евро чисти. В Плевен, не в София. И при това положение, ако си имаш още апартамент с Тургозия, вече сметката излиза да си тук. Освен да. това имаш роднини. И си в България. Да, често пъти имаш възрастни родители, които ако те няма, тя цялата ти заплата отива някой да ги гледа, пък и не е красиво, нали? Не е да, готино. Да. Аз имам възрастна майка, живея повечето време в, в Брюксел. Знам за какво става дома наистина като гледаме европейските заплати трябва да отчетем и огромните найми, които се плащат -ми, в Европа. А данъци по принцип нали, трябва да се говори, когато се говори за нетен доход брутната заплата в Западна Европа изглежда понякога бомбастично, но каквото и да си говорим, данъците им са по-високи от нашите в общия случай. Ние сме данъчен рай по няко, някои оценки. За труда не сме, защото заедно с осигуровките облагането на труда ни е близко до средноевропейското при а, нашото ниво на доходи. Само, че при по-високото малко ниво на доходи, почти навсякъде извън България и особено извън Източна Европа има стъполовидна данъчна ставка. И... Да, да е прогресивен данък. Прогресивен така данък. Да Тук сме и... си стоим с плоски да, още. И, и парите не излезат, не са толкова много, колкото изглеждат, когато видиш данните за брутната заплата. Няма как обаче да не си поговорим и за българската политическа ситуация и тези неща, които се случват, колкото и да страня от тези теми. Сега в крайна сметка дошъл си ми в канала, пък трябва да м кажем две-три думи, не можем да шикалкавим, не може да не дадем някакъв... Коментар на, на зрителите ми, що става така, що се случи това цялото нещо, вярвай ми, аз съм като абсолютно един а, наблюдател, който е обективен. говоря много често с приятели, всички те са избиратели на а, а, партия от ясно, така че никой от тях не е доволен. И някак си се създаде едно усещане в а, бих казал, читавата част от обществото, че буквално се получава едно м като въртене на чеверме, ако мога така да се изразя метафорично. Нали, от двете страни no. сещаме се кой е и кой е на чевермето като прасе. Защо се получи така? Причини много. Аз ще спра на две напълно различни неща. Защото едното е аргумент да се правят коалиции от този тип, а другото е аргумент да не се правят. Първото е, че българското общество няма мнозинство, което иска бързи смели реформи. Или мнозинство, което иска бърза економическа модернизация. Има една значителна и нарастваща група от населението, която това иска. А група, в която аз и ти, хора от различни поколения, със сигурност сме част и хора много по-възрастни от мен също са част тя нараства по чисто социално-економически причини. Нараства градската средна класа като, като присъствие в обществото. И ако има такъв процес на, на по-засилено връщане на хора, които са работили и учили в Западна Европа, ще нараства още повече. Но колкото и да нараства, в същност тя опира до малко над 20% от гражданите на България. Или поне от тези, които гласуват, аз тук имам една-еретична мисъл, че гласуващите и негласуващите български граждани са абсолютно ни същи. Тоест, ако всички гласуват, няма да е по-различно. Няма да има, може би ДПС ще намале и то малко, не драстично, no. защото отдавна тази история турците гласували под строя пълна глупост. Турците също толкова разочаровани, изморени, работещи в чужбина, криви на своите собствени лидери, които. Видимо крадат пари там, където имат досек до тях, а за, за хората не остава. Така че а, да приемем, че малко под една четвърт от българските граждани наистина искат а, бързо реформиране на държавата. Това е крайно недостатъчно. И съответно а, тяхното измерение да, в процентовото да, още, на разпределение на партиите. Още толкова, приблизително, но повече сумарно, малко повече. Сумарно са хората, които изглеждат напълно задоволени с начинът, по който се развива в момента обществото ни. Които наричат стабилност, това, което аз ти наричаме статукво. Защото стабилност е положителна, а статукво е някакси отрицателно. Тези хора напълно естествено гласуват за ГЕРБ, голяма степен и за ДПС и не виждат никакъв проблем в това. Те са толкова легитимна част от обществото, колкото нашите приятели гласуващи за ППДБ. И те са фактор за най-малкото забавяне на всяко реформаторско усилие. Има една трета група, която е по-раздробена и може би слава Богу, която не иска статукво или бързо развитие, иска да се върне по Георги Господина в времеобежището на 70-те, -80 80-те години, да проведе референдума, да, да, както да. е описан в книгата му, и да живее в измислен свят, съжалявам, в който има някакви много чисти социалистически заводи, в които работят богати хора и така нататък. Тази група изобщо не е също пренебрежима и тя очевидно е тотално против бързи реформи, в която и да е сфера. Тя не харесва още посоката и на развитие. Но е важно да го кажем, че те никога няма да наделеят като бройка, като цяло те намаляват пък а, статистически, демографски, да, дори и да. така чисто биологично. Въпреки че там има и друго, нали има а, партии като Възраждане, примерно имат а, известен а, известно влияние върху едни доста грамотни млади хора, които обаче са естествени бунтари. И понеже днес управлението е про-западно-евроатлантическо-брюкселска работа и така нататък, те проектират а, своето 20-годишно бунтарство, 20-годишна възраст имам предвид, към този Брюксел, към посолството, към а, такива неща, без да са в същност хора, които искат да се връщат назад. Те просто мислят, а, може би справо, че. А сега ще система на управление на Европейския съюз има твърде много недъзи, които трябва да бъдат коригирани. А, то си има съгласие. Аз, Няма -че, аз да си... тук бих се съгласил с тях. Единственото, което съм абсолютно убеден, е, че нашите псевдопатриоти, шовинисти, ченгиджийски проекти и така нататък не са пътя към такава корекция, с всичко <с. друго. Нали, пълна глупост. Но в едно такова общество не е лесно да проведеш бързи реформи. Моето мнение е, че неизбежно трябва да управляваш а, с а, носителите на статуквото и да влачиш бавно, бавно да разберем като общество, че тази работа няма да стане бързо, защото нямаме, нямаме подкрепа. Добре. И идва другия проблем, не мога да, да не го кажа, Кажи. и то е, че аз говоря за представителната демокрация, едно е сме много читава държава, защото... Това, за което ти говоря, мога да го кажеш за и най зрелата демокрация. Истината е, че а, ние имаме жестоки ченгеджийски мрежи, невидими а, или видими в обществото, а, които просто а, спъват всичко а, и те имат... А, а, там е огромният проблем, защото да се коалираш с а, феновете на Статуквото няма никакъв проблем. И да, и да ги влачиш напред колкото можеш. Но когато зад тях стоят тия, които ще те скалпират утре и са те сготвили очевидно от първия ден, а, и дед викаш, са те сложили на чевермето, тук е големия проблем и това е безкрайно трудната задача пред всеки лидер на тези хора, които искат по-бързо развитие на обществото. Независимо, ППДБ утре ще е друго, yeah. лидерите ще са други, но хората ще ги има. И винаги те ще са много взискателни ще искат много бързо развитие, а лидерите им ще са на чевермето, защото има някои трудно продолени противоречия самото ни общество. Съгласен съм до някъде, но защо все пак това се допусна? Реално погледнато, защо се позволи наистина до такава степен да, да ви се качат на главата, да опитвате да казвате нали, някакви неща, пък те да ви запушват устите. Пък вие така да излезе, че едва ли не се молите да се продължи да се управлява. Ма то, това вече беше много смешно, защото а, в един и същи момент се твърдеше едновременно, че се молим да продължи управлението и че сме го разбили. А, защото а, много искаме. Нали, имаше някакво дълбоко вътрешно противоречие в а, вече надпреварващите се а, такива критични наративи спрямо продължаващата промяната Демократична България. Но директно на въпроса ти можеш да отговори по два начина. Българския народ обикновено казва, Кьора в карти не играе. А, вие сте Киора, виченгетът са зрящи, а, което значи обаче. Да, да веднага да го контрирам. Това означава а, хора като мен и теб да се откажем, че бъдем политически представени. А, защото ние никога няма да си изберем да ни водат а, тия зрящите в подземния свят. Нали? А, да в подземния свят пълховете гледат добре. Ние по неизбежност излъчваме начало на нашата общност. А, хора, които са в голяма степен а, почтени, необвързани с старите ченгиджийски мрежи в България и, и до някъде неопитни. И съответно, до някъде неопитни и кьорави, ви, не трябва да играят карти. Същото беше атаката срещу Филип Димитров при 30 години. и години. години. Аз за това по-скоро от Кьора в карти не играе сещам за, за една друга друга метафора на ситуацията, която покойния ми Чичо много обичаше да използва. Той казваше в България политиката е честен бой на тъмно, двамата са голи, един има браснач. А, но това вече не е кера в карти не играе, защото то не те прави не играй, а просто ти, ти казва, че си в много по-трудно положение. Но като виждаме сега, буквално в дните, в които си говорим, че тут, очевидно половината служби, половината прокуратура 6 месеца просто са подготвили компромати. Трудна е работата и трябва да е ясно, че тя ще е по тази причина бавна и ще носи жертви. И въпреки това тенденцията е такава, че вашите гласове да се стопяват. В момента има тежък удар от от ефектите на съвместното управление, който аз мисля, че в двата месеца до изборите не е непреодолим. Но не трябва си... А, за да го преодолеем, трябва да си го признаем. Има хора разочаровани. Но ви... те не са отишли в ГЕРП или ДПС. Те как... просто казват, а, няма да ви гласувам повече. Повярвай Става... ми да. много със смисъл. Да, да. О, не, не, аз се срещам ежедневно. Да, да, да. И мои най-добри приятели не. разсъждават така. И... И е тъжно, защото това пък са хора, които са гласували почти винаги за, хора, за партии в дясно. Това, което трябва да, да общуваме, аз не казвам, ние очевидно не сме съвършени, нито лидерството ни е съвършено, нито активите ни. А тук въпрос е в тази общност от български граждани, тя да, да осъзнае, че може да защити интереса си през ППДБ, може да защити интереса си по много други начини сигурно. Аз не ги виждам на политическия терен, но аз не ги виждам, защото съм пристрастен, сигурно. Но със сигурност не може да защити интереси, като останем вкъщи. Защото става непредставена. Ако, ако тази общност намери а, някаква политическа сила, която е много по-добра от нас, нека да, да, гласува за нея, но на тази политическа сила ще се наложи утре също да, да търси мнозинства. Това е тъжната истина. Как според теб може да се достигнат хора, които са извън тази общност? Защото а, не случайно лафът жълтопаветници е толкова успешен. Някак си дебе не успява да излезе от тази а, форма на Аз тук съм, а, поведение. Тук съм силно скептичен към възможността да се излезе широко извън тези 20% процента не извън 5 или 8%, а 20 плюс процента няма нищо жълтопаветно вече. Жълтопаветното е в, в много по-тесни граници. Тази общност от хора, които искат по-бързо, те искат три неща. По-почтено по общество, институционални реформи, Бързо економическо развитие, бърза економическа модернизация и адекватно, пълноценно присъствие като член на Европейския съюз на държавата. И сега ги нямат и трите. Може би економическата част е най-успешна, защото им е в ръцете. Другите, другите са твърде политически. Бизнесът може доста да изтегли економиката. Не може без добра политика, но все пак може доста. И българския бизнес изпреварва економиката. Тези хора, както казах, нарастват по различни причини като част от населението, но не мислят, че са лесно съвместими в една политическа сила с големи групи от други хора. Не случайно представителните демокрации, парламентарни демокрации се характеризират с фрагментация на политическите сили, с многопартийна система, а през последните две десетилетия това става все по-натрапчиво. Примерно, Германия имаше нещо подобно на, на двуполюсен модел. В момента е безкрайно далеч от това. Най-голямата партия е 20 а, В а, други държави, които имат пък такава многопартийна традиция, тя също все, по, все повече се руи, защото обществата са различни. Ние вече не говорим за буржуазията срещу работическата класа. А, много сме далече от това няма нито буржуазия в стария смисъл на думата, още по-малко работническа класа в стария смисъл на думата. Има нови класи, има един много интересен автор, той ми е приятел, не за това го рекламирам, а с непроизносимото и ненаписваемо име Тибо Мюзерг, не е превеждан на български, но на английски е, той говори за квадратурата на класите. Той .е. казва, класовата борба се завърна след един период на без общество, в което всички сме средна класа. И се е средна класа, и адвоката е средна класа. Това е 80-90-те години на Запад. А, ние се връщаме в общество, което има класова борба, ама класите вече не са две. А са четири и са различни. Не са старите две и други. Какви са новите четири класи? А той говори за креативната класа, а, което е всичко в голяма степен развило се и забогатяло благодарение на новите технологии която е много видимо, един от основните елементи зад ППДБ. И която, между другото, it сектора да го кажем народно. Не просто IT-сектор, много повече от IT-сектор, но свързано с... Той много хубаво показва как тази класа съсредоточава омразата на мнозина други съвсем... Той няма за пример българското, защото той работи върху френското, американското, италянското. И... А, супер пример. А, как, а, как тази креативна класа, която е насякъде по около 20% от населението си, навлича гнева на всички останали. Ми, тя, аз бях представител на тия хора в някаква степен, беше супер много за ограничителните мерки по COVID. Защото ти дремеш, защото работиш от къщи. Да. И във всъщност тя, а, тя веднъж не страдаше от това, че имаме локдаун. После и се увеличи работата, защото почва да разработва продукти за електронно пазаруване, електронно учене, електронно това, това, така че почва и да забогатява. И на всичко отгоре пестеше пари, защото не плаща за, за офиси и за транспорт. Тя излезе много по-богата от ковида тази креативна класа. Всички други излязоха по-бедни. Кои са другите три класа? И имаха конфликтни а, интереси. Сега той разглежда като отделна класа, а, милениалите и джензи което в България не е приложимо по много причини. Включително, че при нас, ако си роден 85-та, 6-та, 7-та, все още си класически Generation Хикс. Ние сме малко закъснели все пак. Аз съм живял 60-те години в България, но те бяха през 90-те. Да. Но а, много добре изследва тази част населението, основно по двете крайбрежия на щатите и във Франция което е едно поколение свръхобразовано, а, затънало до ушите в кредити за това свръхобразование и изведнъж а, оказва се а, поколение, което се реализира на трудовия пазар, по-зле и по-ефтино от родителите си. Най-вече под а, ударите на економическата криза от 2009-2011. Това е поколението, което а, то не е загубило всичко, но си представя живота, все едно е загубило всичко в този период, то е склонно да залита към а, истински леви радикализми. А... Извинявай, отивахме малко в страни, защото си да. говорихме все пак за ПП и ДБ. Да. Искам да върна малко темата. Аз наистина не разбрах защо в огромна част от населението остана това да. впечатление, че вие се молите, вие не, ти лично, разбира се, но а, партията и партиите, които ти също представляваш, а в същото време от другата страна виждаме нали, тези целенасочени атаки и някакси все едно се получава един така дисбаланс в енергиите и силите. Две причини. Едната е много, много сериозна подготовка срещу нас, която включи събарянето на това правителство. Реално едно самосъбаряне на Герб, защото те трябваше да вземат властта с Мария Габриел. А те защо а... реално погледнато свалиха властта? А да довърши само мисълта. Защото да, да. пак ще ме пратиш някъде, аз ставам против мен. Да, да да, ме, да, да, да. Ще трябва да ме връщаш. Да. А другата причина е, че ние сме не просто неопитни, това е едно на ръка, но видимо неподготвени за адекватна политическа комуникация на твърде тежката задача да управляваме с Гера. И това се вижда няколко пъти, нека да, да го кажа. Сигурно, някои от а, шефовете ми, ще, ми се разсърдят, че решат, че ги критикувам. Тях, не ги, не ги критикувам. Това Но е... то говорим и за лидерското присъствие. Това са факти, а, които ние или трябва да променим, или ще си останем това без безбраснача в, в стаята, за винаги. Като това е ясно. А иначе защо? А, няколко ясни причини, като аз не мога да кажа коя е най-важната, не мисля, че някой може. Едната е, че в крайна сметка ние в процеса на ротация настъпихме. Ние казахме, чакайте, тук не става дума само да сменим Денков с Мария Габриел, а тук става дума за гаранции, че реформите ще бъдат завършени, което много силно притесни а, дали лично Бойко, дали някакви хора зад него. На всичкото горе казахме, искаме най-малката възможна роля на ДПС в този процес. Никаква, когато е необходимо обикновено мнозинство и ограничена, когато е необходимо мнозинство от две трети. Тази комбинация. Хем ще придвижваме реформите по-бързо. Хем ДПС ще има слаба роля. Според мен, тук цитирам Христо Иванов, Певски се самовзриви, нали? Не знам дали се самовзривил. Аз винаги съм смятал, че Певски не съществува, че той е някакъв аватар но със сигурност зад него съществуват много добри структури на тези наречените служби за сигурност, които са си го създали тази холограма забележителна и тези среди а, се взривиха наистина и взривиха управлението. Има, това е нещо, което не би трябвало да се гордеем в крайна сметка, ако сме поискали толкова смели реформи, че а, тези среди, които умишлено не наричам мафия, но това ще се спрем по-нататък, са, са взревили бой, защото това е идеята. Аз имам още едно обяснение, което почти никой около мен не споделя, но аз все пак си го имам. И то е, че Борисов изпитва панически ужас от правителството на с друг лидер на ГЕРБ той няма нищо против правителство на Гълъби, Гогутки и така нататък. няма нищо против и лидер на друга партия, както беше Николай Денков, един от лидерите на друга партия, защото него може сигурита неуморно да го турмози, да му блокира решенията, да му пречи да работи, докато го умалмущи. Но не може да прави това нещо с а, а, човек, и той е изявен, изявена фигура на своята партия, и аз мисля, че той имаше немалък страх от амбицията и връзките на Мария Габриел. Аз не мога да кажа, че познавам госпожа Габриел добре, защото ние бяхме заедно кандидати за евродепутати, но тя си остана комисар. Познавам я... Тя си читава по принцип. Не е... Видимо. Ня... няма нещо доказано нечитаво. В никакъв случай никакви връзки, такива сенчести. Аз не знам. Това, което мога да кажа силно, е, че става дума за един много амбициозен политик с присъщите на всеки еврокомисар изключително силни контакти в а, цяла Западна Европа. Защото еврокомисар е най-високото, което може да станеш в Европейския съюз. Което би съюз. ни било от голяма полза, ако беше станала премьер, нали така? Независимо, че е от Герб. Зависи, защото ако използваш тези връзки, за да замазваш. А, Кражбите, примерно, на своята партия, това не е полза за обществото. Ако ги използваш обаче, за да, за да осигуриш институционална подкрепа срещу корупция, би била полза. Аз не си представям Мария Габриел да е толкова силна, че да може да потърси институционална подкрепа срещу корупцията, която се свързва преди всичко с кръговете зад Борисов и Пеевски. Така че не, не, казвам дали това ще да е добро или лошо правителство. Казвам, че Бойко го беше страх от това правителство. Скъпи да се канят български действащи политици в интернет продукт като подкаст не ти гарантира особено много спонсори. Ако искаш аз да продължа с подобни покани и наистина да мога да давам добавена стойност с съдържание, което не е толкова на бранд език, казано family friendly, може да подкрепиш канала финансово, като инвестираш в развитието му посредством Revolut, PayPal, YouTube, бутона Thanks или просто можеш да дойдеш в моя клуб плъв с нашата затворена Discord група и на ЕЖЕ, месечна база да удряш едно рамо. Този епизод достига именно благодарение на хората, които ме подкрепят финансово. С малко, с много и с колкото си преценят те. Благодаря ви! Аз не съм голям оптимист, защото ето да приемем в момента, че Изборите минават, процентите са горе-долу тези, които дават социологическите проучвания и какво правим? Пак ли трябва да правят е, управниците някакви опити за сглобки или просто може ППДБ да мине в опозиция и е, живот и здраве ГЕРБ и ДПС да си управляват, те нали са евроатлантици, това няма ли да е добре за страната? На така един повърхностен поглед на нещата. Така, разговорът, преди да имаме изворите, резултати е абсолютно излишен. Да. Защото а, не можем да кажем какво ще стане, ако резултатите са тия. Или по-точно ти можеш да го кажеш аз не мога. Аз си имам работа, два месеца работа. Да, да, не, са, да не са тия. Нали, да. да седна да говоря, ако са тия, това е абсолютно излишно пораженство. Ние трябва да се постараем да не са тия. А, но все пак, да не ти бягам от въпроса. И изключително важно, най-важното нещо в българската политика от 2009 година насам е едно. Дали Герб и ДПС имат мнозинство в парламента. От 2009 година до 2021 пролетта, това са 12 години, каквото ще е да става българската политика, това е било непроменимия факт. Герпи, винаги Герб и ДПС винаги са имали мнозинство. И никога не са управлявали официално заедно. А, никога не са управлявали официално заедно. Имаше един кратък период на кабинета Орешарски, когато пак имаха такова мнозинство, но не го играха. А може би тогава нямаха. Тогава беше историята златния пръст на атака. Никой нямаше май. А, не, не, имаха. Все едно. А, това наистина, все но имаха. Защото имаш само четири партии в парламента. И винаги Герб са намирали някаква формула на, на управление при която в същност управляват с мнозинството си с ДПС. Това го няма от 21-а година до сега. И тези години, те са толкова трудни, защото всички тия сили в обществото, които са свикнали да, да си крадат, много просто казано, въобще да, да злоупотребяват в огромни мащаби с властта при мнозинство Герб ДПС, не знаят как точно да се държат без това мнозинство. А периода беше хаотичен, но сигурност беше период на рязко намаляване на корупцията. особено когато имаше парламент. Защото в един момент президента и галабарниците му се научиха да се възползват от безвластието, за да връщат стари, добре утвърдени именно от ГЕРБ и ДПС практики. Но не се създаде стабилно управление и не изглежда, че може да се създаде стабилно управление. Ако ГЕРБ и ДПС след тези избори имат мнозинство, ние директно се връщаме в 2017 година. Аз не искам да се връщаме там. Не ми харесва. Много е супер егоистична, бих казал, чак бична позицията на нашия добре в опозиция. Да, най-вероятно ще ни е много добре в опозиция, ще си върнем някаква част от влиянието. Конечно, другите се излагат. Хора, да. Но много лоши неща ще бъдат свършени с управлението на държавата. А, все пак, ние много бързо сякаш забравихме 2017 година как се избра Гешев главен прокурор, Цацаров шеф на компи, всичко едно след друго следваше. Ние бяхме чак и извън парламента, нямаше кой да се обади. И а, много деградира тогава а, първо, правовата държава е България и второ, много гаден натиск се упражняваше върху бизнеса, а това убива економиката. Така че аз искам и се боря Герб и ДПС, включително Герб, ДПС и Итана, защото там трудно правя разлика кой има по-голям дял нали, в фирмичката. Ясно е, че е joint venture. Това да го няма като мнозинство. За да го няма, трябва ние да имаме силен резултат. Това е истината. Но там пък ще започне разговор, ще има ли нова коалиция с глобка-мопка. Глоб и моя отговор би бил зависи от резултата, зависи от условията. Да, именно това е, че аз виждам една патова ситуация и не знам точно на къде можете да се обърнете, към коя партия, с коя партия бит. И Тя ситуацията си е системно патова, като се промени едно нещо изключително много. През 21-22 година очевидният разумен наложен от избирателите, ако щеш компромис, беше с Ситана и БСП. От момента, в който Путин нападна Украина, това за мен е невъзможно. Аз съм много радикален в това отношение. Аз в края на феврари 22 година на всички хора, които познавам в нашето пространство, им казах, аз, аз скоро ще си изчерпам момента, в който мога да подкрепям тази коалиция. Защото едно е да имаш БСП в коалицията, достатъчно отвратително е, но не е по-отвратително от ГЕРБ, може би. Много но, любопитен но след... За вой... да. нали, не можеш, когато войната е буквално до теб, да управляваш партия, която има противоположното виждане за това как трябва България да се държи в тази война. Любопитен завой виждам в поведението на Итана. Имам чувството, че в началото бяха от хората, които осъждат руската агресия и така нататък. Напоследък обаче забелязвам една по смекчена позиция. Забелязвам също много пропагандни говорещи глави, гостуващи в партийната телевизия. Ти имаш ли същите наблюдения? Абсолютно, без да гледам партийната телевизия. Аз гледам само политическите изказвания. Добре, защо на, се случи на това? На политическите лидери. Пари ли се наляха там? Не мисля. Аз мисля, че предищо просто е било много ефтин театър че това е естественото състояние, защото ако видиш други плоскоземни дебати в българската политика, ще видиш, че ИТАНА системно, освен в началото на войната в Украина за Украина, са били на плоскоземната страна. Единствено там според мен се стреснаха, че ако, ако реално заемат естествената си позиция, на която е по-близка скоро близка до Путин, може би ще дадат бой от някъде. Просто така. Имало едно ориентиране да не стане, да не стане лошо. После са видели, че той, президента и това и онова има, има достатъчно на кого да се опреш и започват да държат по-скоро нормалното си поведение. Да. Което би било тъжно. Все пак, моето мнение е, че тук става дума за поредния в българската политика инженерен проект. Т.е. неговите възгледи по различни въпроси са функция единствено на пиар съвети и на интересите на инженерите. Ама и ти сигурно си пускал песни на Слави едно време. Аз не. Така ли? Но, да, да. Аз Интересна много, много харесвах човек. Не, но а, страшно много хора разбира се, около мен са ги пускали, така че съм бил в среда в която се слушат, но, истина, но истината е, че не. Аз а, от... А, може проблем е по коленчески. Аз съм прекалено голям. Когато чалгата избухна, в 94-95 година аз бях вече 20-годишен човек с толкова утвърдени музикални вкусове, че никаква форма на, на мане, независимо дали има патриотичен или не вкус, не може да, да ме грабне. Не може в, да те бутне. В най-малка степен аз бях вече човек с пълната дискография на Пърпал, на Ледзепелен, такива неща. Да. Тогава беше скъпо да имаше нещо дискография. Между другото, напомняш на баща ми, нищо, no. че имате 15 години разлика, но ти си, кое поколение? Казаш, джен, ми... Аз съм хикс, класически. Да. 7-5 yes. е класически хикс. Да, да. Въпреки, че за България, всъщност сме бумари, защото е най-големия набор в историята ни. 7, джен 5, Хикс ли. 7-5, конкретно, моят набор е най-големия набор в българската история. Това е интересно. Всички от 70 до 80 са огромни. Но този е най-големият с малко по-голям от други. Което е гарантирал в момента ситуацията, че имаме хора в сериозна трудоспособна възраст и следващите набори ще имаме затруднения с а, някои работни места? Най-просто или... най казано, ако ние не сме модернизирали економиката си на едно друго ниво, когато аз се пенсионирам, ще станат много лоши неща. С пенсионна система, с здравна система, с такива работи. Защото когато почва още 70-та година, когато почва да се пенсионират, а това е утре, буквално, вече пирамидата на работещи към... като сметнеш, че ние сме едно поколение, което е сравнително по-здраво от предишни, освен, че е голямо. Вече живеем в история, в ситуация с много по-модерно здравеопазване, достъп до здравеопазване, по-високи доходи. Тоест ние смятаме да живеем дълго. Ние смятаме, след пенсионна възраст, да имаме дълъг, така наречен коефициент на преживяемост. И а, ще трябва да ни храните дълго време, а сте твърде малко, за да ни храните. което значи, че економиката трябва да стъпва на различни принципи, въобще не е невъзможно. Но това е политическа работа, която трябва да се свърши, а с избори през 6 месеца няма да я свърши. Съгласен съм, отделно. този... Ито са съситана в управлението. Да. Този момент с ниската ръждаемост също не е. Частично български, то е проблем на целия континент. Защо Европа и по-скоро управниците на Европа не могат да отчитат огромната опасност пред европейската цивилизация и нейното тотално обезличаване, от застаряване, от прииждащи нали, хора, които работят тук? Можето два фактора. Единият е, че много малко и е много кратки са примерите за успешни демографски политики. Това, което прави сега Орбан с щедрото финансиране на трето мисчи на четвърто дете, но фиксацията е върху третото дете. Абсолютно също го е правил Дегол във Франция през 60-те години. Проработило е за кратко, при Орбан вече спира да работи. Изчерпа се, струва страшно много обществени средства. Струва тежко задлъжняване, защото това е пилене на пари. Те гледаш го като инвестиция, но то не е инвестиция в същността си. Но ако беше дългосрочно успешно, да кажеш, ето имаме модел. Орбан прилага буквално модела на Дегол. Той доказано е работил твърде кратко, не си е струвал парите. Не можеш много дълго време да плащаш на хората да имат деца, защото това не е платена дейност, това не е професия. А в един момент, но, а, Рейган. През 80-те години е обратното. А, той е а, отменил а, професията самотна черна майка с дете в Америка. Защото тя е съществувала през 60-те и 70-те години. с извинение, че казвам черна, но първо така е било през 80-те, така се е казвала тая професия в медиите. Тя ако беше лилава, да кажеш лилава. И но... второ, факт е, че а, това е било сред а, днес, а, така дефинирано като афроамериканско население, най-съществен най феномен. Така че а, начините а, по които едно общество взима решенията си колко деца да прави и отглежда са много трудно разбираеми за учените, дори и за политиците. Опитите за лесни решения обикновено не сработват, но има нещо друго. А, първата статия, която научно доказва, че след 25 години а, мнозинството на гражданите в Лондон няма да са бели хора и няма да знаят английски, е писана през 1829 година. И е имала абсолютно и ясно а, така доказвала е с всичките данни, които гледаме в момента, е, че през 1844 година повечето хора в Лондон няма да знаят английски. и няма да са бели. Истината е, че дори в днешен Лондон са всичките му индийци, пакистанци и какви ли не още, далеч повечето хора са бели и всички, без изключение, знаят английски. Ема графиката показва друго. А, аз съм гледал графиката да. на населението на Лондон. Променя се. И виждаш как бялото променя... население все повече се свива. Разбира се. Да. Разбира се, че се променя, но една прогноза от 1829-200 години по-късно още не се е сбъднала. Защото тези прогнози са неточни, защото тези неща са всъщност непредвидими. Имаше изключително много прогнози, а, как а, в Америка черното население ще започне да доминира. А, аз съм жив, свидетел на времето, когато това беше тревога на националистите в Америка. Ема не, те сега правят повече латиносите. Децата. Не, и се оказа, че това просто не се случи а, че афроамериканското население остана същия процент от населението. Неговата ръждаемост рязко се успокои. А, но непредвидения бум на латино население, това също, което никой не предупреждаваше, е това, което променя в момента и демографията, и политиката, и много неща в в Съединените щати, никой не очакваше, че дет се казва цялата централна и южна част на континента ще тръгне към Съединените щати. Както се случи. Не съм очаквал mm. да е чак толкова многопластово и трудно това нещо. О, Но... Много, много по-трудно е. Моите познания са, са повърхностни в крайна сметка. Но си е страшничко, mm. когато знаеш, че си част от една от най-застряващите и най-бързо изчезващите нации в света. Всъщност, ние губим около 60 000 души на година, ако не ме а, лъжи ми... памета. Тук отново ще си позволя да не съм напълно съгласен. Голямата част от това, което губим, са хора, които живеят в рамките на Европейския съюз с напълно съхранена българска идентичност и връзка с родината си. Тоест, .е. това са българи. Аз съм живял достатъчно години по времето, когато да отидеш в Германия или Италия беше емиграция. През 90 ще излъжа 6 или 7 година един мой много-много близък приятел замина за Италия. Той се занимаваше с мебели някакви, нали, там меката на мебелната промишленост. Каза, спирам да им внасям тук мебелите, да им ги продавам. И той имаше съдружници, не че фирмата е затворил или продал. Но аз отивам да живея там. Значи ние го изпращахме една седмица. То не бяха напивания, прегръдки, сълзи, купони. Това да заминаваш за Италия 97 година беше раздяла. А пък в момента хората отият в петък, връщат се другата сряда, после заминават пак. Така че в Европа има предостатъчно българи, огромна част от които а, са готови да живеят в България при съответните условия, които са финансово-економически или... А, качество живота, на живота от гледна точка на организация на свинщината, която България не е най-напред. Или, например, като отговаряш за изискванията за детска градина, да ти вземат детето в детска градина, да. а не да вземат на някой друг. Защото се оказва, че много хора живеят в Германия, защото разчитат по-добре на образователната и здравната система. Не защото са по-богати. Те просто не са по-богати по стандарт на живота. Те са точно толкова богати, колкото биха били в Ямбо. Но вярват много повече на здравеопазването в Дюселдорф, отколкото в Ямбо, и може би справа. Аз имам приятел, който живее в Обединеното кралство и той ми казва, че чака от порядъка на няколко месеца. Там се чака жестоко. Да, за, за преглед при лекари. Те си обичат, Това е страшно. Те си обичат националната здравна система много. Тя е особена, тя дори не е осигурителна, тя е чисто бюджетна. Но се чака Свире по-истински. Ние, ние имаме много по-бърз достъп. Може би имаме достъп до по-малко на брой здравни услуги, не може би имаме достъп до по-малко здравни услуги. А, страшно много неща се налага да плащаме, което пък увеличава неравенството в обществото, защото един може да плаща друг не може, но от гледна точка на бързина на достъпа достъп, достъп. над средното в Европа със, сигурност Англия е трагедия. Друга трагедия е Канада. Канада има. Ето. Там смята се, че има съвършенната здравна система от гледна точка на справедливост, но от толкова много съвършенство, те накрая си. По 5 месеца, сигурно. Те си плащат а, целите спестявания, за все да се лекуват. Велико. Когато е опасно заболяването. Да. Добре, да кажем и няколко думи за предстоящите евроизбори, защото те са супер подценявани. Ясно е, че може би от това, че ще бъдат заедно на една дата с парламентарните, може би по-скоро ще се спечели. Защото хората ще изберат да отидат да гласуват и успоредно с едните избори пък ще пуснат евентуално част от тях и бюлетина за европейските такива. Въпросът е. Каква е наистина нашата роля и функция в Европейския парламент с тези 17 евродепутати, които ще изпратим, когато бройката на всички е около 705? И 20 ще бъде в следващия. О, 20. Има да. повишение на. Има увеличение с 15. Но ние не печелим евродепутати. Ние не печелим, а ние се радваме, че не губим. Защото ако бяха останали 705, Щяхме да загубим. Сега принципа е държавите, които печелят население, им качиха, но никого не, на не свалиха. Не, виж, аз почвах да говоря като така. Не свалихме и не качихме. Да, да, Защото това е решение между държавите и в и Ти си го и аз съм гласувал. Кои държави увеличават населението си и съответно своите евродепутати? А, може би са десетина, не знам, на изуст. 100% Германия, 100% Нидерландия с най-много. И... А... Повечето северния, една от централна и източна Европа имаше със сигурност, да кажем Чешката република, рискувам да те излъжа. Това е впечатляващо, че Чехия повишава своето население. Чехия отдавна, примерно 4 или 5 години е държава, която привлича работна ръка и население от всичките си съседи, Уау. включително от Германия, по проста причина, че Чехия граничи с източна Германия. Източна Германия доходите са сравнително ниски, економиката е доста изостанала и всъщност чешката промишленост предлага по-добри условия от източногерманската промишленост за много хора. Да. Чехия отдавна е страна, която печели население, не губи население, благодарение на отворените трудови пазари, докато Португалия и Гърция, които не са соцдържави, са веднага след България по загуба на население. Това е любопитно. А те защо губят население заради демографските причини а... на застаряване? Не, не, трудова миграция. Нямат, нямат демографска Пор -португалците криза. Португалците в Испания, 100%. И не само. Общо. португалците имат традиция на много места да работят. Основната причина е комбинацията от ниски доходи и високи данъци в двете държави. Не стига, че заплатите са малки, а облагането е много сериозно. И понеже всяка държава си прави тия, които имат нали, прогресивно облагане, те си правят таблицата по своя среден доход. Средният доход в Португалия е много нисък, а там вече, примерно, данъкът изкача на 22% или нещо такова. И една от причините, със сигурност, португалците масово да търсят работа извън Португалия, съчетано с националната им традиция на великолепно ползване на английски язик. В Португалия няма човек, който да не говори е един съвсем приличен английски, което не случай в Испания, Гърция или Италия. О, за сигурност, да. <laughs> <laughs> така емпирично съм го установил. Добре да е хубаво да се да. върнем на въпроса за тези 17 души, които ще отидат и още бранят нали, българският национален интерес. Супер, ама как точно това се случва? Как можеш да опазиш български интерес, когато имаш 17 души от 720? 17 от 720 първо не е малко. Това е средната бройка, Тоест, половината държави имат повече от те, половината имат по-малко. Дания има по-малко от нас, и аз да. падна ми ченето, дето е една от най-развитите страни да. в света има 14 евродепутати. По-малко население има, да. а, така че 17 не е малко. 17 са много хора, освен това ние сме пропорционално по-представени от големите държави. Действат принципът на така нареченото регресивно представителство, което ще рече. Веднага пример, за да е лесно. Германия 80 на милиона, малко над 80 милиона, 96 депутата. Това означава, че България с под 8 милиона би трябвало да има под 9 депутата. Само, че България има 17, т.е. двойното на под 9. Ние сме два пъти по-представени от Германия в Европейския парламент. Ние сме супер облагодетелствени. А най-облагодетелствени са малтийците, които с 500 000 имат 6 депутата. <laughs> защото 6 е минимума. Това е начина по който работи. Тоест, ние сме добре представени. Да няма само а, един малтиец, защото е странно. Но преди всичко а, да... Да защитаваш определен национален интерес не значи, че винаги тези 17 души гласуват по един начин, както германските 96 никога не гласуват по един начин. Няма, аз съм сигурен, някой ако иска, освен когато парламентът е гласува единодушно разни неща, когато има проблематично гласуване, съвсем нормално е, че в Германия християн-демократите представляват определен интерес, зелените друг, либералите трети. Но вътре в дебатите, в своето собствено политическо семейство, едно от местата, много преди да е стигнем до гласуването в залата, едно от местата, където ти защитаваш своята трактовка, своята интерпретация на националния интерес, кое е полезно за България, кое е вредно за България, кое е, да кажем, неутрално решение, т.е. ти можеш да търгуваш позицията си, ако се карат поляците и германците в рамките на ЕНЕП, условно казано. Голяма част от а, този преговорен процес тече още на партийно ниво, когато партиите решават по различно законодателство каква ще им е позицията. И след това, а, естествено, се влиза вече в работата по комисии, където често пъти започва, че този момент, да, го, да работиш с други българи, за да могат те да да убедят друга партия или поне да разцепят друга партия, гласувайки съобразно общо разбиране за националния интерес. Противно на това, което мнозина могат да си мислят, българските 17 депутати сме сред малкото, които редовно се събират заедно. И това не е традиция от този, от предишни още парламенти. И редовно правим сериозно обсъждане по важни законопроекти, дали имаме очевидна обща национална позиция или по-скоро всеки ще гласува според своето разбиране а, за национален интерес или ще гласуваме както решат партиите ни а, в рамките на Европарламента, т.е. това е тема, която няма специфично национално измерение. И понякога се е случвало вие да гласувате абсолютно единодушно за дадена не, тема? Не е рядко и независимо какво се е yeah. избрало в българския парламент. Така, точно така. Не е рядко. Можеш ли а пример е, да дадеш? А това е нещо, което не се случва никога, примерно, в италианската, испанската, полската, германската делегация. Те нямат такъв формат на събиране. Сега си заредих по-големи държави, но не е само, не е само при тях. Всъщност ние имаме отчудваща степен на кооперативност, когато става дума за такъв тип работа не винаги, разбира се, преценката е, е задължително такава. т.е. моето виждане за нашия национален интерес и това на някой представител на БСП или Герб може спокойно да бъде съвсем различно. До къде ви стига обаче пък а, диалога? А, тоест, имате ли някои червени линии, които не прекрачвате? Е, всеки има първо за себе си някакви. Но това, което при мен е, а, като наблюдение, мисля, че е по-важно, е, че това, че се събираме заедно и обсъждаме заедно а, проблематиката от национална гледна точка, е много добре. И освен това, имаме много добри контакти помежду си. Не е нужно да се съберем на едно място 17-те, говориш с колеги, които работят в да. същата комисия и проче. Това, което обаче ни е недостатък, е степента на как да кажа, на отвореност за преговори с представители на други държави. Лесно се затваряме в себе си, решаваме как ще гласуваме, защото български интерес е такъв, но не успяваме да упражним влияние върху достатъчно хора а, от други държави, за да стане това позиция на мнозинството, защото да, какво като аз гласувам еди как си, ако губим. Целта е да спечелиш. Да, да. Може би затова съм толкова отворен към преговори и вътрешната политика. Защото виждам, че единствения начин да постигаш резултат е когато създаваш мнозинства. С кого гласувате най-често заедно? Има ли някаква тенденция да се разбирате, да кажем, с румънци, примерно, защото сме тук балканци? Аз мога да кажа първо за себе си, защото когато гласуваме в комисиите, примерно, аз съм единствен представител на ЕНП в комисията по околна среда или в комисията по Заетост, Изключително съвпадение на позиции с гръцкото НП, с нова демокрация. Не малко, даже, даже, доста. С португалците, с шведите, с чехите и словаците, които правят една чехословашка делегация. Те първо се събират помежду си, а това е много трудна задача, защото двете държави в НП има по няколко партии. Тоест, те са по един-двама депутати от партия. Събират се първо чехите, после словаците и после събират чехословаците и търсят обща позиция. С тях със сигурност, често с поляците и румънците, с оговорката, че аз не залитам по аграрен лобизъм, така в повечето случаи, в които се сблъскват а, индустриален и аграрен интерес. А, моята предценка е на страната по скоро на индустрията, на иновациите, на здравето на околната среда, а, докато а, при румънците подчертано, а при поляците поради повишена в момента чувствителност а, се забелязва едно безенесарско гласуване. Тоест а, има ли някаква фермерска организация, която казва, това е така? Те не смеят преди изборите да се сблъскат с нея. Това е доста дразнещо и в позицията на германците, особено на баварците. А сега се замислям обаче за един друг проблем, който би изникнал, особено ако трябва да го определите или да го обясните на вашите гласоподаватели. Това е, че живот и здраве ще се вкарат няколко депутати от ППДБ, може ти да си сред тях, може да не си, не знам. Въпросът е, че влизайки вътре в Европарламента, те ще се разцепят в две отделни европейски семейства в либералното такова и в НП. Нали Аз не бъркам? Първо, първо не виждам това да е решено. Никъде не го пиша за сега. Има такива публични знаци, че колегите от Продължаване на промяната имат добри контакти с либералното семейство. Където ще се и ДПС, да, което става още по-сложно е, и необяснимо. Тук не бих искал да... Да съде някого, ако отиде при либералите, защото там са ДПС, аз 5 години работя в НП, където са герб, а при социалистите са БСП. Това е положението. Да, да, Тука да, да. Партия Канарите за това са партии на статуквото, защото са от 20 години едни и същи и доминират. И те съответно са запушили тези капи, както се казва. А, което не значи, че пък аз трябва да отида къде при фашистите някъде. независимо там или или, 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 при крайното ляво, да отида при комунистите, защото там няма българска партия. Ми няма да стане. Също, ти ли да... избираш, извинявай? Да. Ти избираш къде да отидеш. Само разликата е, че тъй като ДСБ е член на НП, аз слизам в групата на НП по право. Мен не ме приемат. Всеки друг от България. Така че единственото сигурно в нашото пространство за следващия Европарламент е, че аз ще бъда в НП. Другите неща, аз такива, ако преди избори, не ги, не ги използвам. Добре, да, прававно, прававно, да, да, всеки друг ще да кандидатства за една от групите и разбира се се предполага, че ще бъде прият, защото бройката е супер важна. Те затова ГЕРП и ДПС са е толкова силни, защото дават а, голяма и постоянна, постоянство е много важно, бройка евродепутати в всеки европарламент. А, така че не мисля, че някой ще бъде отхвърлен от съответната група, но всички, които нямат членство в Европейски партии, ще трябва да кандидатстват. Аз влизам в групата на ЕНЕП автоматично. Бяхаме записали в списочния став на групата преди да се поява в Брюксел. Естествено мога да я напусна, но това вече би било мое решение, че човек си избира групата, там тази миграция между групи не е забранена, както в нашия парламент и без да се местят някакви големи блокове хора е нещо, което се случва почти постоянно поне спомена преди малко в предходното изречение за социалистите в Европарламента, много ми е любопитно какво е тяхното отношение към войната в Украина, към политиката на Кремал. Дали то съвпада с това на българските социалисти? ами не, не като идвах към теб, към студио, ти слушах едно интервю с Корнелия Нинова, която жестоко си нахрани групата в Европейския парламент и доколкото, ако я разбрах правилно, каза, че никой от тях няма да бъде в листите. А мен лично това е много ме жило. Аз познавам поне двама души в тази група, които вършат много сериозна работа и според мен с ясно съзнание за български интерес, дори когато не съвпада с моя, съм сигурен, че са искрени. Цвети Пенкова и Пепи Витанов. Това да, са и най-младите хора в, да, в, в тази да. група. Са Пепи е изключен от БСП, така че предполагам, че за него е ясно. За Светелина би било много тъпо, ако каката не я включи. Е така, и викат, каката, така ли викат каката. Е, Това е много. В БСП, това да, много е да. В БС, БСП се говори за каката. Да. Ако а, вземе такова решение. Истината е, че. Присъствието в групата на социалистите и демократите в Европейския парламент оказа своето влияние. Много ценности на тази група са диаметрално противоположни от много ценности на БСП при Корнелия Нинова. Те наречени от нея ляв консерватизъм е нещо характерно за те наречените крайно десни групи в Европейския парламент. Те често изповядват социални идеи, винаги съм се чудил да. защо в България са разменени и либералното някак си отива по-вдясно. Тук ми, у нас. Ми защото в, в България левицата, тъй наречената, е една нали, прехода завари тази партия като една огромна доминираща сила, която имаше дълбоко влияние в всеки економически сектор, във всеки новосъздаващ се частния бизнес. Тя създаде частния бизнес. Тя, тя създаде страшно много неща в а, армията, в полиция, тези консервативни структури на обществото. А БСП дълги години имаше характеристика на консервативна партия по много показатели и сега има, но на много малка консервативна партия. Но за да го кажа най-просто, след 5 години наблюдения върху някои специфични дебати в Европейския парламент, мога да кажа, че в сегашния Европарламент социалист срещу Истанбулската конвенция, като християн демократ срещу частната собственост. Това е пълен оксиморон. Истанбулската конвенция е знаме на социалистическата група. В парламента всяка група почти има мнозинство, което приема или подкрепи Истанбулската конвенция. Но при тях е а, истерична тема. Това е за, за, за. Да. Да, нали, а, всички, които не са ратифицирали, да ратифицират и прочее. И при Корнелия е против, да. Обаче пък да те върна на темата за Кремл и съответно руската агресия. Има ли унисон в позициите на БСП и на европейските социалисти? Не, няма. Нашите евродепутати. Понякога гласуват въздържал се. Понякога се вижда, че пропускат някои, някои гласувания. Това също е нещо, което се прави не, аз не съм го правил в някакъв момент. Понякога гласуват заедно с групата на социалистите и демократите, но социалистите в Европейския парламент подкрепят категорично еднозначно борбата на Украина за независимост, включително, когато говорим за въоръжение, военна помощ и така нататък. Кои в Европа тогава не я подкрепят, освен БСП, в Европа? Това е много интересен въпрос, който а, дава и отговор на въпроса защо възраждане осиротяха международно, защото те осиротяха. В Европейския парламент има една част, но не мнозинството, от групата на крайната левица, а тя е много малка група. Така че една част, значи тя е под 40, под 40, 720. значи една част, 12-13, след които личат. Хора, които по начина по който се държат и говорят, според мен са в кръга руски актив, т.е. директно пропагандисти. Да. Но, нали, не казвам взели са пари, защото как да кажеш, кой нещо като не си видял. Белгийската прокуратура каза, че някои хора взимат и ги разследва. Имам своите съмнения за кого става дума. Там в крайно лявото има няколко души. И в крайно-дясното има отново малцинство. Тоест в тъй наречените крайно-десни групи са две. Те са... те са като чумави, явно аз така си са, го презенте. Не, не обикалят да ги. Не другите. и двете. А, това е характерното. Много лесно се говори за крайно-дясно или десни популисти или просто популисти по медиите. Защото мейнстрим медиите на така речения бъбъл брюкселски са много зле настроени към тези формации. Но и те, те са ги... леви, предполагам, генерално. Медиите ли? Да. Е, пфф, да кажем либерални. Левеят. Зелено либерални, да. Добре. Имаш групата на европейските консерватори и реформисти, която е умерено националистическа, умерено консервативна и яростно русофобска. Тя се води от Поляците от право и справедливост. Тя е по-категорична срещу Русия от ТНП. Примерно, там е и партията на италянската премиерка Джорджа Мелони, която извървя своя път, според мен, включително за да е достатъчно близка с поляците, защото това, е, това са двата стълба, двата крака на тая коалиция, тая е група, която също подкрепя категорично Украина. Условно казано, в дясно от тях са вече крайните националисти от идентичност и демокрация, където е Марин Люпен с сбора на, националния сбор във Франция, Салвини с легата в Италия, альтернатива за Германия, Австрийската свободна партия. Там се виждат много ясно два лагера. Италианците и французите, които искат да избягат от етикета проруски партии, панически и германците и австрийците, които продължават да се държат по-скоро проруски. Така че, а, ако говорим за видими руски активи или откровенни полезни идиоти в Европарламента, това е половината край на десница и половината край на левица общо 50-тия човек. Интересто е, че тази група идентичност и демокрации на крайните националисти а, припозна Костадинов, поканиха го на Конгреса в Флоренция това наскоро се случва. Сравнително наскоро. Да. След това беше на конгрес на Альтернатива за Германия, дори му дадоха да говори. А, сложиха го на сайта си като своя партньор от България. Той почва да обяснява, че ще бъде в групата Идентично си демокрация следващия парламент. След което замина от сайта и сега прави някакви конференции с някакви, повярвай Вселенски екзистенциални е. лузери. да. <същ> <същ> които Ужас. аз след 20 години <същ> жив интерес от европейската политика. Не знам нито един от тях, че е жив, разбираш. <същ> <същ> това, е. това, това са някакви олоденевци, нещо такова. Е. <същ> от кол и въже са <събранита> Това, което... А, точно този тип медии на клюка върви а, в Брюксел. Аз ще поруча малко по-сериозно. Е, че Марин Люпен е казала, че няма да приеме възраждане в идентичност и демокрация, защото не иска още една прокремовска формация, която да и тежи на нейния имидж. Тя иска да. в Франция да изгради имидж на. Умерен евроскептик, пълен патриот. нали, Половин евроскептик, пълен патриот а и пълен НАТОвец, което е много ново за Това е много интересна концепция, да. Ами, иначе, тя хем иска, евроскептик, хем НАТОвец. Тя иска вече да управлява. Тя не иска да, да писна и да е първа политическа сила и да е зад санитарния кордон. Той е много силен във Франция. А тя иска, да, тя иска да прескочи санитарния кордон и разбират, че това няма как да се ако е проруска формация и си дружи с Костадинов. Просто тя, между другото, си беше дала лицето назаем на заем на Маришки на предишните евроизбори. Може би още я е боли от тогава. Боже ми ли, това не го помня. А, не помниш ли билбордите с Маришки и Марин Люпен? Това беше много внушително. Къде бе, човек? Във Франция Тук като... Може, виж, съм. Париж с... съм... да са. Не го. Имаше по магистрала Хемус, Аха, няколко. Тоест, тя е казвала нещо, Марешки е пич и той си да, го е сложил да, да. на. Е, той пак беше и на един конгрес, там нещо ходи, снима се. Велико. Дали не я доведе в България, не вярвам. Не, не. Това не е, но той ходи някъде, къде беше и тя в кампанията. Да. А, и може би си спомня, Марешки е казала повече, Варнаци, не. <laughs> може да има забран. <laughs> и ние сме дали нещо <laughs> на света, <laughs> както се казва. Много ме интересна, наистина, а, гледната точка на евродепутатите относно Кремл и събитията. Да, разбира се, унгарците на Орбан. Като казах, да. тия, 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 унгарците на Орбан също се държат като руски актив напоследък. Твърдо, нали? Там да. няма лабал. Да. Преди не бяха така, но напоследък е брутално. Да, да. Винаги съм се чудил за тази пословична връзка и дружба между хората, които си залитат към автокрация, нали, в този ред на мисли. Путин, Вучич, Орбан, според теб. Едни такива политически приятелства се държат предимно на економически интерес или. Не. Идеологически Сигур... такъв. А, сигурен съм, че има економически връзки прекрасни. А, противно на това, което твърдят публично, автократите са доказали, че са средно по-корумпирани от демократите, даже значително по-корумпирани. И това е нормално, нали? Абсолютната власт разръщава абсолютно в един момент. Ти губиш, когато концентрираш супер много власт в себе си, ти, ти губиш представа за разликата между чуждите пари и твоите. Всички стават, това е ситуацията примерно с такива като Путин. За Путин всяка стотинка в Русия е лично негова. Да, имаше една интересна концепция, моля те, mm. припомни ми, извинявай, малко отклонение за вертикалата на властта и за хоризонталата на властта и как при вертикалата наистина корупцията е много по-възможна. Да, Теория да, ли беше? Какво беше? Това е, това е научна разработка на двама българи. Единия познаваш, Борис Гюров, доктор Борис Гюров. Той работи с мен в да. в Брюксел и да. Страсбург. Да. И е бил лектор и на Академията Буров. Шаут аут! <laughs> Емилия Занкина е декан в Temple uh, в Рим. Преди това беше декан в Американския университет в България. Тя е българо-американски учен. Те заедно написаха един много интересна студия, в която показват научно, политологически, как в всъщност корумпиращия бизнес, крони бизнеса, много обича да си говори с харизматични лидери и с автократи, защото има да си говори с един човек. Иначе е много скъп. Ако трябва да корумпираш една... А затова казвам, че тази фрагментация българската политика помогна за озъптяване на корупцията. Това дори ако щеше е една от причините. И в този смисъл много бързо се корумпират авторитарните лидери. Това е отдавна доказано но аз мисля, че много повече ги сближава автентичната им погнуса от демокрацията. А те са отминали периода, в който си играят много-много с демокрацията. Всеки от тях по свой начин. И Путин 100% напълно, но при Орбан и при Вучич доста почва да наподобява. Всички, които поддържат демократичен стандарт в страните си, вече ги презират. Това по определен начин ги агресира, комплексира и те търсят а, дружбата. Братко си, нали, имаш Белград, като си бил, може би си видял. О, велико е. Заедно. Да. Едни огромни такива <си> да. билборди. Нали? Руското и сръбското знаме да, и руското, заедно. Самиме много благодарим брат Коси, с китайското. Те е страшни работи. Велико. Това според мен е искрена симпатия между а, авторитарни лидери, която се е наблюдавала и преди Втората световна война. И тогава е имало така известно братство на този принцип, и общо презрение към тогава считащата се за отмираща, прогнила стара система на демокрацията. Хитлер Мусолини. Хитлер Мусолини, но и много други, които не са били никак, примерно, пронацистски настроени. Да кажем, един адмирал Хорти в а, Унгария. А, Хорти много против цялата идеологическа конструкция нацизма, с антисемитизма, всичко това. А, унгарските евреи биват. А, Депортирани и избити едва след като хората ти е свален от власт от една нацистска-офицерска групичка. Островърхите кръстове или нещо такова. Мисля, че островърхите кръстове. Радан педия, ще ти Не. викам вече. Просто прекаляваш <laughs> Какви неща, вадиш тук от малкия си. По същия джоп... начин в, в Полша, която очевидно няма никакви симпатии към Германия. Изобщо, камо ли към нацистка, има една така. Отново авторитарен режим с нелеки отношения с демократични съседи. Та, има, го, има го това нещо. За мен важното е ние, като българи, да си даваме сметка, че не сме оперирани от подобна концентрация на власт. Това, че Борисов не успя не е значи гарантирано, че ние сме толкова велики демократи, че никой друг няма да успее. Истина е, че ние сме по принцип малко настроени срещу властта, т.е. обичаме да я спираме в един момент. Демокрацията е разбираме повече като сваляне от власт, отколкото като градеш. Но все пак риска е на лице. Аз нямам съмнение, че Борисов имаше желание да изгради режим тип Орбан, но не му стискаше, нека така да кажем. И до някъде българското общество показа по-остър демократичен рефлекс. Но много но пъти ми каза, как са? Ти до вчера беше срещу Бойко, протестирахме такова, а пък от днеска си срещу Радев. Кърбовски цитиран. Абсолютно. Се в смисъл, да. едно към едно. Да. Да. Изгледахте и, внимателно при гостуването. И тук моят отговор е абсолютно искрен. за мен първостепенното е да не се допусне концентрация на властта, позволяваща широко злоупотреби за с власт. Очевидно, Борисов беше най-големия риск до 20-та година и очевидно Радев е най-големия риск за 21-та и така като да големи в момента няма друг. А за да има баланс на властите, разделение на властите, трябва да внимаваме с следващия крали Марко. Или да. Инджево и Вода, или каквото е там. Да. А всъщност ние само си мислим, че тези хора управляват, а според мен процесите в държавата се задвижват от едни хора, които ние не толкова често виждаме в политическото пространство. Обориме. Комбинация. Властта си е власт. Тя има публичен и непубличен а, аспект. Със сигурност, България непубличната власт е силна, но няма да повярвам, че е всеобхватна. А, защото а, един силен лидер може да смачка много неща под себе си, които мислят, че са го фанали за да, как да го кажем, научно тестикулит. По тази причина смятам, че тези по-сенчести страни на властта в България, че това не е политика, която е не публично, то е само власт, много си харесват холограмата Пеевски, защото те си го нарисували да е противен на народа. Т.е. той не може да увлече народа и да им вземе главите. Много лидери в историята са вземали главите на Ченгета, които си мислили, че ги държат за тестиколите. Умишлено ли включително, е Включително Хитлер, според мен, нито един от хората, които участват в издигането му и в осигуряването на мнозинство, защото той никога няма мнозинство на избори, според мен нито един от тях не е оцелял дълго време след това. Съвсем физически. Добре, да но... не говорим за Сталин. Нали там никой не е оцелял. <рък> това го <рък> да. знаем, да. Умишлено ли е избран Пеевски толкова антипатичен за обществото? Нали ти казвам, според мен той не е избран, е създаден. Аз мисля, че... Съгласен това, съм. Да. Добре това е създаден. Това е дизайн. 100% са да. събрали ни хора и са си казали. Изкушавам, ето, тук ни трябва един изкушавам човек. се да мисля, че е умишлено. Разбира се, че не знам. Спекулирам. Да, да. То това е малко и като кокошката или яйцето въпрос. Не знаеш? Аз не се интересувам от непубличната част на политиката. Стигнах за толкова много години в политиката, бил съм и на сериозни позиции по отношение на реална власт и когато съм бил под много голям натиск различни доброжелатели да ми съобщават различни неща и стигнах до извода, че от ченгеджийските среди ти никога не можеш да получиш достоверна информация. Ти получаваш тази информация, която конкретното ченге иска ти да научиш. И започнах да се паза от, от така информация. Айте и това са го учили най малко Е, разбира се, това има работата. Да. Гледам, гледам какво става публично, седа го задълбочено, подробно, в детайл и смятам, че на база на публична информация човек може да взима практически всички решения. Има ли си заплахи за живота? Не. И ако, ако нагазиш много в тази непубличност на българската власт, можеш ли в 2024 да се забъркаш в много сериозни проблеми? Не визирам хора, които имат такова минало. Нали, визирам знаковите убийства в, е, от миналата година. Според мен човек на политическа позиция в България не се намира в пряка заплаха. Защото ако, е публичен. Защото е публичен, ако не е. Аз да на... не се притеснявам, че. Ако не е нагазил в непубличната част. Ага, да, да, А тогава вече не мога да кажа. Това питам. Но никога под никаква форма не съм бил заплашен. Правени са различни опити да бъда изкушен. Включително, според мен, а, инсценирани опити. Тоест, не че са ми предлагали истински пари, а, а че са ме чакали да клъвна, Да, да кажат, опа, е Да е ме това. снимат с пудела, да. Ау, ле, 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 ле. Но а, това, това е предположение, разбира се. Но да. опити сигурно са правени. Основно 14-15 година, когато. Имаше така коалиция, в която бях важен фактор. Това са годините, когато ти понасяш и много сериозни удари по реномето и по името ти, защото тръгват едни култови прякори дори, <към> нали? А, с които си известени до днес. Как гледаш на тези атаки? Със сигурност те се отразяват по някакъв начин на това как стъпваш дори на тротуара пред вкъщи. М много отдавна ми е много забавно. А, тогава, естествено, имаше така, не знам дали неудобство е думата, за семейството е гадно в първия момент, нали? защото не е само за теб. Ако да. е само за теб, а, иди доди. Имаше политически ефект, съвсем осезаем, неблагоприятен. А, защото много грозно според мен, не толкова, защото някой вярва, че си гей или защото му е толкова важно, че си гей, а защото е създаден един отвратително грозен разказ около теб, който действа на хората, дори на Повърхностно ниво, на интуитивно ниво. А, така, че има нещо отблъскащо с този човек там. Независимо дали е вярно. Нали, ама имаше нещо гадно. Ти се сещаш за нещо неприятно. Това е безкрайно отдавна от минало. Етап... Защо сега не си под прицел? Защото първо... не си председател на ДСБ Първо, защото сигурно нямам политическата тежест, която имах тогава. Второ, може би защото малко се поизмориха. Да видим сега, идват европейски избори на миналите, на финалната прави извадиха всички тия истории по някакви плакати, книги ги лепяха, oh, някакви прости правеха. Книга но... си имал? А, за мен не, не, не. Беше та книга за много герои там. Това са на, на Певски изданията. Между другото, аз казвам на Певски, защото той снима с тази книга. Той кара да я. Вярно. Се снимаха с Издикта един парцал, който техните медии издадоха. Така че то не е. <сък> да, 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 да. Никакви обвинения към Певски, той сигурно се гордее човека. Между тази история с Рада Дълбоката и така нататък, тръгна от медии на Певски <сък> в. Не, не пик. Не пик. Не пик. Между другото, Недялко много се дразни. Недялко от пик. Когато някой твърди, че това е тръгнал от пик, дори съм го виждал да опровергава във фейсбук. Той го раздуха по един а, много селски начин. Но той никога не тръгна по самата история по-скоро си хареса прякора, появиха се ни колажи, които не знам той ли направи или някой друг направи. Е, не е не, се, в не които мога да съм, отречеш. съм сниман с един прекрасен задник, който за съжаление не е моя, но какво да се прави, не може, не сме идеални. Бе. но тръгнал от Блиц и други медии, които тогава бяха официално на Певски защото нали, имаше период, който не бяха, после бяха, после пак не бяха. Но да. тогава, моят спомен, сега да не бъркам 100%, но моят много ясен спомен е, че това си бяха официални медии на Пеевски. Ние бяхме в много сериозен конфликт с, с ДПС и на всичкото отгоре покрай цялата тогавашна история с тогавашните конституционни промени, историческия компромис, тъй наречен, една от най-тежките такива жертви, странични колатера от Демеджис, беше Местан, който според мен беше откровено заподозрян, че в името на евроатлантическото изпиране на ДПС е бил готов да ми даде повече, отколкото му е разрешено да дава. И месец по-късно. Месец след като аз стана гей, той вече не беше председател на ДПС. Да, да. Това са едни събития, които не помня толкова Аз нали си мисля, големи че ни, подробности. Не са толкова важни. Ай, не са да. толкова важни, да. Понеже каза, че тогава е имала остра конфронтация с ДПС към днешна дата, така ли е? Продължава ли да е така? Това е да, да е основния политически противник. Аз за основен политически противник България трудно би говорил, именно защото имаш публична и непублична част на, на, политиката. Ако гледаме програмно ниво, законопроекти, гласувания, гласувания в Европейския парламент, а ще видим, че ДПС упорито поддържат тази либерална, дори в момент моменти дясно либерална фасада на, на формированието си, както и проевропейската му същност. Тук искам да подчертая, че това е практически неизбежно. Надали има а, хора с по-ясни проевропейски убеждения в България от българските турци. Като те са продиктувани предимно от интереси, а не от ценности, но това нищо не променя. Политиката, Знаеш, може би, голяма част от проблема на нашето политическо пространство е, че се опитваме всичко да идентифицираме през ценности. И нямаме достатъчно политическа подкрепа, изразена на, изградена през адекватната защита на легитимни обществени интереси. Хората продължават да търсят в нас добрите сили и да искат от нас да сме добри, а да не виждат достатъчно и да не изискват достатъчно от нас защита на своите обективно съществуващи легитимни интереси, включително не само економически. За българските турци това, че България е европейска държава, означава, че те са по-свободни и по-богати от турските турци. И понеже Турция никога няма да влезе в Европейския съюз, и понеже Турция в момента не е пълноценна демокрация, въпреки че сблъсъка върви, или турското общество показва завидна устойчивост на опитите на Ердоган да създаде диктатура, но, но Турция не е държава, в която си сигурен от към властта. Докато България в голяма степен е. Както казахме, ако не си нагазил в уния кръгове, където не знаеш кой е мафиот, кой е Дансаджия, кой е мафиот с Дансаджийска карта и Дансаджия с мафиотска карта и прочее, ти, ти си в безопасност. Властта в България няма те убие. Да. властта в Турция прибра много хора, които повече не ги видяха. Каза нещо интересно, че българските турци са сигурно по-богати от Турските турци. Това наистина ли е така? Българските граждани по-богати ли са от турските такива? Уда, Отдавна. Когато... Турция преживява, да не те излъжат десета година на галопираща инфлация. В Турция. Все още ли това се случва? О, те продължават да обедняват. С пълна, с пълна сила. Инфлацията върви. В Турция само. Наистина богате хора, старите, богати родове с заводите, нали, коч кампани, етия, с имотите, само те са по-богати от България. На всяко ниво на обществото, съответният човек е много по-беден от България, за разлика от преди 10 години, когато нивото беше същото, или дори с малко предимство за турци. Какви любопитни тенденции има, за не. които аз дори не предполагам, защото ние си гледаме хубавите им хотели, хубавото обслужване, хубави лови. Инклюзив... Ма, тези това са им толкова хубави, защото са много евтини. Yeah. Uh, и, и се избива туриста, хора там, защото цените са ниски, само че персонал идва към нас, нашите хотелиери крадат uh, яко турски персонал, защото заплатите са много по-високи. Не съм и предполагал. Да. Цели екипи, главни готвачи с екипите си, управители и такива неща. Не съм и предполагал. Yeah. Понеже заговорихме за храна, лека <laughs> по лека си започвам да мисля за някакъв ойокини ресторант наблизо, който да посетя. Много ти благодаря. Наистина, можем още два часа да разтягаме лукуми. Мисля, че безпредметно, понеже аз осъзнавам колко много думи от тези, които ти използваш, аз не знам. Но, примерно, след няколко години, като понатрупам опит като подкастър в българския YouTube, ще те поканя отново. Имаш ли нещо, което искаш да кажеш на моята, бих казал, смело адекватна аудитория? Не, не мисля, че нещо специално. Не мисля, че си знаят работата. Твоите хора. И да си я гледат. <laughs> Твоите хора. И да си я гледат. Щом те работата. гледат, теб, си знаят работата и, и да си я гледат. А, да. Добре. Благодаря ти много, Радане. Пичове, ако това ви е харесало като епизод, пореден от поредицата, едно на едно може да цъкнете един абонамент на канала, разбира се, едно харесване на видеото, а ако пък много харесвате начинът ми на водене на двучасов разговор, може да подкрепите усилията ни за по-качествено съдържание посредством Revolut, PayPal, членуване в Клуб Плъв, което е моя Patreon с затворена Дискорд група и разбира се YouTube бутона Thanks. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, смисъл има. Чао!